Ста хора, аз съм PvP Master. Тук сме на Тонката БГ и аз ще играя малко PvP. За него не знам. Не. Да. Много ми лагва. Аре, къде бягаше? Там ли са? А? Що не скочиш долу? Кой бих направи бак? Не един кил ли? Колко е? Не, един кил. Не един кил, да. Дъмта, ти си то не е. Що му биш? Де да знам. Що бият, път ти дойде да му. Да, защото му първи му биш. Случайно да първо бих. Копа не му бише. Аз да нята гледам. Обаче не искам. Намба, можеш. Аре, едно. Искаш ли? Някакъв друг сървър. Няколко мода не означава, че... Не е за мода. Ето пак такива нах. Аз пак се не бях на половин сърце. Ти кой ранг си? Аз съм Legend. Не обай. Какво си? Не обай, както пише. Да знаете, хора, не съм толкова силен. Да знаете хора, аз съм най-силен. Да. Аз си направих, аз си едно учение на общ канал. Даре, аз и Panda Avengers сме в един канал. Така ли? Да. Аз и Дейзър бъде. Не сме? Аз съм в неговия канал. В един дет няма много абонати. Ние имаме само 2 абоната. Ние имаме 5 да бе, яко. Що са се абонирали от 1000 канала за един. Не, не сме като Генчо. Аз съм малко. Морам да го бия. Блока да го бия. Най-много се дразни, когато някой бяга. Както в момента. Аз ще убия още 3 мои. Спирам клипа. Статка. Виждаш се как бяга човек. Човек, който не може да играе PvP, бяга. Е толкова лаги този наш сървър. Дай на мен много ми лагва. Още един и аз спирам клипа.
Тук не мога да бия. Ето ще убия. Ами и хора, това ще е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте и чао!